момента целта и пред българските, и пред чуждестранните разследващи в Република Южна Африка е да се установят извършителите, а оттам да се стигне до основното – поръчителите на атентата. МВР вече е предприело действия, за да получи цялата информация по случая. Министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев увери, че наш представител ще бъде допуснат на място, за да се запознае с ситуацията и припомни, че това не е единствения такъв случай. През 2018 има сходно убийство отново в ЮАР на български гражданин и неговата съпруга. Ние правим и ще направим всичко възможно да установим връзките между тези събития. Демерджиев беше категоричен, че когато са били приятели, воюващите днес политици и магистрати са имали един общ враг – Красимир Каменов Къру. Но точно тези хора мисля, че дължат днес обяснение вече не като приятели, а като врагове, как и защо се стигна до убийството на този човек, посочен като техен общ враг. А към момента официални данни за хода на разследването няма. Научаваме детайли от местни журналисти. Първи на мястото на убийството пристига Нучо Зело Нене. В първите минути имаше засилено полицейско присъствие, детективи, криминалисти. Ленти бяха ограничили достъпа до къщата, където е станало убийството. Нямаше как да стигнем до нея. В квартала, в който това се случи, не е нещо нормално, заради нивото на сигурност в района. И днес бях до полицията. Все още няма нова информация. Научихме за имената на жертвите от българските медии. Тук никой не ги е казвал официално. Не бях чувал за такъв човек до вчера. А нашите служби обясняват, че Република Южна Африка е предпочитано укритие, защото България няма договор за реадмисия и те не могат да бъдат екстрадирани. Най-вероятно е свързано с разчистване на някакви бизнес интереси с България, но това не мисля, че дава сигнал, че в България се завръщат мутренските времена. Дали Къру може да е замесен в атентата срещу главния прокурор Иван Гешев? Възможна хипотеза, която трябва да се обсъжда в службите и прокуратурата. Организираната престъпност е част от държава, от политическия процес в една държава. Той влияе негативно. Но пък ако вие изгубите контрол над собствената си организирана престъпност, т.е. нямате наблюдаемост над процесите, допуснете да се появят гангстерски войни и така нататък, и така нататък, значи, че правоохранителните органи не могат да се справят. Софийската градска прокуратура се самосезира по случая.